Здравейте! Днес ще снимаме Whisper Challenge. И... Опа! Леко камерата. Спокойно. Да. Подай ми телефона. Подай ми там телефона, ако случайно звънне. Добре, значи... Обяснявай. Да. Whisper Challenge. Аз ще слушам висока музика, тя ми казва нещо. Махам слушалките и казвам какво е казала. Ама... Има 3 опита да познае, ако не... Да. Който познае повече, той печели. Да. Така. Това е. Аз първи ще слушам музика, защото обичам да слушам музика. 3 пъти. 3 пъти имаш. Добре. В смисъл, 3 пъти ще слушаш музика, после аз 3 пъти. Няма ли да е по-хубаво, ако сме един път, втори път, трети път? Така смисъл се редуваме. Добре, до 6 пъти. Да. Секунда. Той има 20 секунди, така че това е като цяло идеята на клипа. Не се абонирайте за нея. Аха, да бе, да. Леко е. Ами без да искам ритнах. Чакай да го увелича. Някъде тук беше това. Тук. Да. И тук увеличено, чакай да увеличено. Почви да пееш, бе. А тук е тук не е увеличен. Ти знаеш как се чува тук? Готово. Чувам го прекрасно. Ти се казваш Влади. Аз ям мармалади. Ти се казваш Влади. Аз се казвам Влади. Слушал съм. Добре. Ето. Ама таковата. Дай да говорим по-тихо, защото така леко технично. Не е нужно да ни слушате и съседите. Добре, да ставай. Пипи! Бужи! Добре, че не си го наседнал. Нека да седи до мене с едното на Пепето. Едното на Пепи замества Пепи. Напиши го в нов YouTube, няма само да се... Ровичкам из интернет, за да си намеря песента. Заболяме! Кажи ми като почне. Чакай. Или го превърти. Домашният ти телефон е Panasonic. Доматите ми са прокиснали. Домашният ти телефон е Panasonic. Какво правиш тук? Домашният ти телефон Домашният телефон е Panasonic. Доматите фон. Домашният телефон е Panasonic. Мокър. Panasonic. Мокашино. Той има една точка. Домашният телефон е Panasonic. Значи той има една точка, аз имам 0 точки. Йоу, не го пипай! Не го пипам. Но като ми го пипа. С тия ръце няма да ме докосваш. Спокойно, Пили, Боже. Виж, ето, антибактериално. Вижте, зрители. Антибактериално. На никой не му пука с какво си миеш ръцете. Така, Не е гаранция, че си миеш ръцете. Мием си ги, съм си някаква кошарка. Казахте да отвориш нов YouTube, сега няма да се урова и... Добре, отвори 3 нови ютуба. Така. Сериозно? Да, сериозно. Чакай малко.
Давай. Не викай. Сега се снима календар. Сестра ми има канал. Сега се снима календар. Сега има календар. Сега се снима календар. Сестра ми си има календар. Сега се снима календар. За зимата има календар. Сега се снима календар. Сега сестра ми е календар. Не позна. Сега се снима календар. Сега сестра ми е в канал. Ето, пускай си пак този мангал и си го слушай. Давай голем мангал. Ами... Така. Пепо, ти нещо много обичаш да се реши. Това ме трябва да спиш. Ама, мини по-натам. Ага, да настъпи му едното на Пепи. Еми, ето, е така. Аз искам да се виждам. Имам съученичка, на която и викат китайка. Мама! Чух една дума, къде не трябва да казвам. Сега! Имам съученичка, Демана! която Откакто? и викат... Откакто Демана живее! Не. Имам съученичка, Имам Демана календар, на която и викат която ни вижда китайката. вратата. Имам съученичка, Имам си ученическа врата, на която и викат която китайката. се вика Браво. Имам съученичка, на която и казват китайката. Имам съученичка, на която казват Глория. Не, Познах ли? не. Имам съученичка, на която и викат китайката. Аз чух Галя, ама казвам Глория. Чакай малко да го избърша това име, да не се притеснявам. Тук бърсах кръчетата на Пепи. Не ми пука. От вода. Какво ще обсъждаш чувство за шига на рус папагал? Рус папагал. Еми, Ало! Без цензура. На нова година не спах цяла вечер и не можах да заспя. кафето си има вежда на змията. Ама гоща новено! А? Значи, на нова година не спях цяла нощ и не можах да заспя. Не спах. На готвенето на трети се дава думичка, която не мога да кажа, защото снимаме за YouTube. Не. На нова година не можах да заспя. На нова година не спах цяла вечер и не можах да заспя. На нова година змия в стаята. На нова година не спах цяла вечер и не можах да заспя. На нова година вечерта запалих дома. Мога ли да кажа друга дума? Мога ли да кажа друга дума? Коя? Добре. Ама само веднъж. Добре бе.
На Нова година нямаше пияни у нас. На Нова година смъртни у нас. У нас беше на Нова година... Чакай! Песента почти свърши и сега се чува само дъжд от тук. Добре, нищо, айде, не си го познал. Добре. На Нова година нямаше пияни у нас, а миналото беше на Нова година цяла вечер Да бе, забравих го. Ако става въпрос за Нова година и че не си спала, лъжеш. Спа. Не е вярно, не можах да заспя. Спа. Не можах да Спа. И рева, защото нямаше пиратки. Не ревах. И накрая намерихме 5. Не намерихме 5, намерихме 14. 5. Първо с тебе 9 и после още Аз намерих 5. Оттам нататък ти колко си намерила, не знам. И ти отгоре на равно. Ей, станеш на пилешко. Туфото. Клавиатурата е А. Клавиатурата е А Фортек. е Авонова. Клавиатурата е Авонова. Клавиатурата е А Фортек. Клавиатурата змията. Клавиатурата е А Фортек. А водата? Клавиатурата е А Фортек. Клавиатурата е Авонова. А Фортек. Клавиатурата е А Фортек. Клавиатурата Авдова. Клавиатурата е А Фортек. Аз чух, клавиатурата е Аводова. Значи ти имаш една точка, аз имам 0 точки. Свършихме ли? Имаме по-още веднъж. А. Чакай да направим втора част. Чао, втора част.